Infatti il cartino sta compattando, Windows 7, tu è. Go! Cartofce... Cartofce, non ci vorrà le male. Не чак такива неща. Ако сега завърша на първа позиция, това ще бъде нещо нереално. Надявам се. А, спирачка! Газ! Браво, брат, ти се прасна. А, така, забави се. Имаме шанс за първата позиция. 51 чекпоинта, това ще бъде много харто обаче. Дъге монстъра лефна. Защо бе монстъре? Ти май не беше... Аааа, защо? Защо гледам? Картофи за теб, картофи за теб, мен само част тук, що заради този картоф умрях. И си провалих второто място. О, то пич с това от изобщо да не ми се дъха, защото... Като гледам няма даже и тунинг, така че... Пич. Бай бай. Е, стига бе, бати мазният тип. Бати мазният тип. Брат, дано паднеш. Леле, той пич не мога да се върне. Край. Бай бай! First place! What the fuck? Сериозно, first place? Явно съм го заслужил. Не отказвам първата позиция, никога. Тука леко със спейс го взимам. Ох, тия свирки изобщо. Stunt cam. Вау, това не го знаех. Но така много по-трудно, така че няма да го правим. Като гледам другите не са много близо до мен, така че мога да си позволя да падна веднъж, но няма да го правя. Да не си показвам ретардските умения, защото всеки ги знае. Айде бе, тази обиколка няма ли да свършва? То живота ще ми свърши, обаче обиколката не. Ох, право целта. О, слизаме на земята. Готино. О, какви са тия? What the fuck, бе? Абе, кой го смисли това състезание? Имало е много извъртено състезание, честно. Ние да не сме боулинг топки, бе. Той не ще прави. Бабка с нас създателя. Някой трохстар. Изрут. Добре, свършихме обиколката. Започваме втора. Ай, бъбъ. Бай, мен. Това е драгина. Чакайте, че тука преди... За малко щях да изхвърча. Как спиш да няма в Инстаграм? Някой постна линк! Ето и продължава да го постват. Ама не го спамете! Защото ще спра да игра нарочно, за да ви таймаутна. Нали знаете колко ми дреме за играта? Хич ли ми дреме? Чата ми е по-важен. Не искам да има... Връсоти в него. Леле боже... Опитвам се да карам и да чета, обаче малко трудно. Трябва да стана гущер и ще чета без проблеми. От колко и кога стримваш? Стримвам всеки ден без вторник и четвъртък и във Facebook страницата казвам в колко часа, защото не се знае. Никога не се знае в колко часа. Може да няма стрим, ако има нали, някакъв проблем или някаква работа. Понякога нямам ток, защото ако ви живеете в моя шибан град, просто това е нормално. Това май ще бъде изи. Кай YouTube. Ох, то пиче зад мен обаче. Трудно. Трябва да се справим. Пиче, разкарай се от мене. Искам си първата позиция, брат. Не! Е, бах ти, ти изрода! По-нагло същество не съм виждал. Сърцайците е мен, само че това пич направо ми уби желанието в момента за игра. Това беше много нагло. Гледца. Всичко ми тръгна на криво.
Е, да те факам, изродък. Дано се бутнеш долу в... кеглите. Направи зарва тук, оу. Няма да рискувам. Бат изрода, знам. Пълен изрод. Няма да псувам повече. Ох. Как се праснах. Лошо ми стара. Аре брат, бутни се бе. Браво бе. Иде бе. Мечтите ми край второ място. Ааа, ужас. Все пак хора, второ място и финишаем бичес. Няма ли къстъмки? О май гад. Взимаме прото. И GTA не иска да ми се включи на футболи, да включи се. Успех, успех, успех. Мерси, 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 ама... ще ми е нужен наистина голям късмет за да разпечеля това нещо. Гледайте само какви хора има тук с много състезания. И аз някакъв ретард, 194. Мале, загубите са ми повечето бейте. Да, на FIFA 17 ще стигна джуниора, може би. И леле, мале! Всички са с новите таратайки, аз съм с прото. Много добър избор направих. Аз изобщо даже забравих, че ти новите таратайки са тука. Еми шанс! Ай! Гледайте коста, гледайте коста. По-добре да не гледате. Тия ме разбиха направо. Тия ме разбиха направо. Не! Да, аз ти гледам чата. Чайте на състезанието, не мога да гледам, да знаете. Това сега ще бъде късмет, ако завърши някъде напред. 11 човека сме, монстър на второ. Браво, монстъре! Поне ти да спечелиш, брат, дано. Вау! Не, не се опитам. Абе, спрете! Абе, бати ретардите, бе! Спрете да ме бутате! О, това е много яко. Айде, брат, загивай! Защото много ме бута, защото на позиция. Мамо! Какво е това, бе? Оле, боже. Лоло, седмо място. Къде отиваме? А. Добре. Сега отново нагоре. Това е максималната скорост на колата, може би. Йоло! Седма позиция. Монстъра на първо място. Леле, монстъра ще спечели. Браво, мен. Изстрелваме се. А така, настигаме го. Настигаме го. Това е на две обиколки или не знам. А, не го оцелих. Ха-ха. Добре. Шеста позиция. Гордо. Тия пред нас са другите. Дай! И не мога да го настигна. О, тука някой как ще се бутне, някой как ще се бутне. Само дано не съм аз, защото аз това го правя. Добре, не се блъснах. Пич, мръдни се! Брат, не искам да се блъскаме. Ама сега ще блъсна, нали знаеш? Пето място. Пето, има шанс за четвърто. Само дърво не е на обиколки, защото ако е на обиколки, много лошо. Те обикновено ги правят на обиколки обаче. И как му дарох буст на тоя пич. Четвърто място. Искам топ 3, искам топ 3. Добре, тука няма буст. Ще използвам от тоя пич. Вървим зад него. Опа! Ахаха! Тоя пич сам се изхвърли. Леле, на къде да тръгна? Ще тръгна за тоя. Добре, брат, от тук минаваме. Щом така искаш? Трябва ми бустовицата ти. Дай ми я. Дай буст, дай буст.
Бабай! Леле Топич бък във второ място! Мале, първо място!